музиканти, да. Аз ги намерих тези записи и ви изпратих. Какво да кажеш за изпълнител като Васко Бъджиев? Според мен това, моето мнение, нищо не значи, но това е определено заедно с ЕНЕСКО най-големият цигулар на 20-то столетие. Да. Определено. Действително можем да говорим за свръхявление. И да, той е еднакво силен във всички стилове. Неговия Бах е абсолютно съвършен, което не предполага, че Паганини е на това ниво, а и Паганини е, да кажем, още по-съвършен. Да, да, да. Просто това е изключителен изпълнител. Самия Абендрот е казал, че това е най-големият цигулар, който е свирил. Те имат един, аз изпратих Брамс, там има запис, да, да, който е просто страхотно ниво. Много, аз много се вълнувам, когато говоря за вас. Това е, няма как. Да, това е много, изключително голямо явление музикално. За съжаление, тъй като именно е избягал след 56-та година, всичко по възможност е било унищожено. Но това е съдбата и на друг голям български изпълнител в клавирната, да, област. Това е най-големият български пианист Димитър Ненов, Ненов, който, да, разполагаме само с един запис. Той е унищожен с всички. Да, запис. Димитър Ненов, Нели Карова пие певицата. Аз ви благодаря, доста, професор Петров, и ви чакаме с нетърпение, тъй като имаме оговорка с Тодор Петров да направим едно предаване за негови открития на ранна българска класическа музика, т.е. едно продължение ще бъде. И тогава ви обещавам да ви запозная двамата и да... С удоволствие. Тъй като виждаме, че съмислениците правят много чудеса. Много ще се радвам да запозная с господина Баджиев, да, и нашето предаване на 18-ти. Да, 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 на 18 юни сме се разбрали. Ще се видим. Да, с удоволствие. Да, добре. Да. Аз ви благодаря сърдечно за това включване. Аз използвам това, което... тази връзка, която установихме с професор Тодор Петров, да се обърнем и към други български музиканти, просто да се замислят дали не познават. И не само за Васко Бъджиев, въобще за нашата музикална култура, така в нейната, нашата история на музиката. В... Със сигурност имам чисто съм материални спомени, носители, материални, да, следи, неща, ноти и какво ли не още. Просто това като че ли е въпрос на национално светоусещане. Не, трябва да го формираме това светоусещане, ако го няма. Тази известна немърливост към, да, да, съхраняването на паметта за наистина изтъкнатите... Ние нямаме за някои събития памет, да, достатъчно ясна. И... направим впечатление това, което отношението на професор Петров, това е отношението на десетки и десетки хора, да, с които, да, се срещнах. Убеден съм. Аз имах някаква предварителна представа за възхищението и за възторга на хората, но наистина хора на 70-80 години, които са го слушали преди, да речем, 40 години, са запазили толкова жив спомен, говоря за Васко Бъджиев, толкова жив спомен, такъв изключителен възторг блика от очите и от думите им, което наистина прави потрясаващо впечатление. Вие в романа сте го казали на много места, да, в той страх, с само, герой. Нека, да, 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 само не, да добавя, не, в книгата на Александър Абаджиев или Омир Пиперов има един спомен, който Дави той страх признава, това е според автора, но аз съм го ползвал, да, че когато е чул интерпретациите на Бах, Васко изпраща по Аранха Чаторян няколко, да, това е плочи, също, да, няколко плочи, които е записал месеци преди това, ги изпраща на Дави той страх. Ой страх признава, че когато чува неговите интерпретации на Бах, две години въобще не посмява да посегне, да свири Бах. Да. Да свири Бах. Нека да чуем един зрител. Моля ви за кратки въпроси. Заповядайте. Ало? Да, заповядайте. Добър вечер. Добър вечер. Абе, взема с този телефонен номер от телевизия Скат. Да? Искам да се обаждам. Искам, аз съм от Карнобат. Така? Карам се от Турсто мостта съм агъл Адем и Юмер. Обаче... тук на първи, на това шиби, искам един, как да се свържа... Аз не ви чувам добре, между другото, просто ми се струва, че нещо не попадате в темата и не ви чуваме добре, просто нещо несвързано се получава. Ако имаме следващител, ще го чуем и него. Сега, нека, тъй като и времето ни напредна така неусетно, то с тази завладяваща тема, с тази невероятна личност и с неговата музика, пък и с изпълненията, които чухме, нека да кажем именно за това войната, то не може много подробно, но примерно Васко Абаджиев схваща нацистския режим и казва на тези хора, нещо им липсват, аз трябва да ги лекувам. Той го казва по свой начин на майка си, с която е неизменно. За съжаление, неговия живот
Нис от драми, от противоречия. От... Брилянтна илюстрация за това как човека на духа става жертва на двата режима сиамски близнаци. Да. Първо на нацизма, след това на комунизма в сталинския му, в сталинските му измерения. Те остават блокирани в първо в Белгия поради нахлуването на германските войски, още докато той продължава обучението си. И буквално за няколко седмици осуетена специализацията му в Париж при Жак Тибо, който е, може би, тогава най-изявения френски виртуоз. И са поканени в Берлин, където той започва обучението си в Висшето училище по музика. Свирайки в... И до, може би, края на 43-та година, когато се усилват бомбардировките твърде много... Вие давате много интересно еволюцията пък немския елит, на този елит по това време, на Хитлерова Германия, казвам така най-общо. Режима, имайки своята... Метаморфозите му, да. Имайки своята корист, толерира артисти като него и не само като него. Имам предвид такива, които не принадлежат към арийската нация, но пък са от изключително качество и ниво. Но все повече и повече се нагнетява психологическото напрежение. Той бил изключително чувствителен към всякакъв тип... Враждебност и агресия. И... Това са неща, които се усещат буквално с кожата, буквално тактилно. Да, така е. И много бързо разбира чудовищния психологически натиск, на който е подложен немския само народ. Само да чуем двама зрители. Моля ви за кратки въпроси. Слушаме ви. Разпаднаха се обаче и двете обаждания, за голямо съжаление. Сега войната, намират го американците, всъщност и неговото семейство в някаква много тежка ситуация. Той, нека да го кажа, може би за по-кратко, че той има изключителна дразнимост към шумове, към вълкъм, всяка форма на дисонанс, и това е... Нека да чуем само един зрител. Моля ви за кратки въпроси. Здравейте, господин Павлов. Да, здравейте, господин Иванов. Георги Иванов от Казалнак се обажда. Поздравяваме вашия чудесен гост, господин Абаджиев. Въпреки, господин Павлов, че съм пълен лаик в тази област на музиката, но сериозно нещо ми дава повод да се обадя по повод на този наш велик музикант, за който бях така щастлив да науча за него толкова големи неща, които аз естествено не знаех. Сега, само една година след неговото раждане, през 1927 година в Казалнак, италианци основават фабрика Кремона за производство на музикални инструменти. Хубаво, че го казвате. Само на 10 метра, на 100 метра, извинявайте, от тази фабрика, която съществува до днеска. И само приятели до преди няколко години, които работеха там, ми казваха, че са се произвеждали много качествени цигулки, които са се продавали по целия свят на много високи цени. И това ми дава повод да попитам този наш велик музикант, цигулар, дали е имал някакъв повод да посети Казалнак. Това е, значи, аз не знам дали е посещавал Казанлък, но това е много добър повод и ви благодаря да кажем за неговата цигулка, тъй като тя е, това е най-любимото нещо на практика за музиканта. След като печели конкурса Крайслер, свири известно време с цигулка Бергонци, която е предоставена от белгийска меценатка. Тази цигулка, която виждаме, е изработена за него от известния столичен лютиер Иван Калоферов. Аз в романа съм го нарекал Паликаров. Да. Неговия син Асен Калоферов, т.е. Апостол Калоферов, успява да я намери, може би, 80-те години. Сем случайно я издирва. Тя по ред причини останала в България, не е взета в Германия. И я откупува за себе си, защото това е един от най-добрите инструменти на Калоферов старши, пък и е спомен на който е свирил инструмент, на който е свирил Васко. Да не звучи сензационно, но самия Васко Абаджиев, когато един вид е като експерт за една цигулка Стадивари, казва, че неговата цигулка не отстъпва на... В смисъл, той го казва по друг начин, много по-картинно, но че... По време на войната за него е изработена цигулка от известния тогава берлински лютиер Алфред Лайхт, с която той свири дълги години и успява да я доведе до брилянтно състояние. Режима по времето на Вълко Червенков няколко години е създава илюзията в него, че ще му купи качествен инструмент. В интерес на истината са правени доста запитвания към легациите в чужбина за закупуване на инструмент, но докато той е в България, така не се стига до този акт. По-късно се купуват цигулки, доколкото знам, в момента държавната колекция съдържа някъде около